Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA, където ви предстоят доста интересни мини игрички. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Бомб Радар! На сняг! Монстре! Внимавай какво взимаш! О, боже, дано е само една бомбичка, защото... Да, наистина. Много ще подскача Феникса, но се надявам да има скорост. С какъв акъл го пуснаха на сняг тези хора? Една бомба май. Не, три, четири. Четири бомби. Как четири, бе? Олеле, мале, ще се мре. Аз се крия човек тука по храстите. Хило, Турбо. Мале, човек, това накрая ще бъде много трудно. Колата ми е наполовина загинала. Аз миналия път с две бомби не успях да оцеля пък. Крилото на колата си... Аз се блъснах в бомбата сам! Браво, монстре. Чудесен си. Помощ! Чакай, аз я дадох тука на някакъв. Газ! Жив съм! Помощ! Стопи, че се завъртя! Чудесно! Олеле, човек! Това ще бъде много трудно. О, удари ме и не ми прави бомбата! Помощ! Ох, пак ли? Да, пак съм аз, бе! Не, не успях да го пипна! Не! Не, трябваше да ми пипнеш задницата! Не мога да тръгна. Аре, взимай си я, брат! Бягай! Два пъти подред съм бомба. Дали ще има и трети път сега, нека видим. Бягай! Ускори, Феникс! Ускори! Давай, момченце! Пак ли аз, бе, човек? Пак ли? Аз, на мен ми се падна предишния рунд бомба да съм. Не, въртя се. Аз съм малоумен! Удавих се! Браво, монстре! Брат, направих толкова велики неща и се удавих накрая! Не! Ами аз не успях да му я дам. Брат, как ще ми я даде три пъти подред, бе? Млъкни ти, поне не се удави! Speed Demolition Derby! Аз ти сме с почти еднакви цветове, а Турбо си е с оранжевия цвят. Айде, газ до дупка! Монстъра, не дей! Карай, бе! Монстъра! Ето, помагам, нося те на конче! Носиш ти! Бягай! Ох, тука ще се умира много тежко. Мали... Добре, измъкнах се. Ти! Аз и още се блъскам. Мале, човек, това беше ужасно. Пълен кошмар. Пълен. Не, бе! Той иска да ме блъсне и гад. Аз ще съм най-отзад, ей. Все още твърде много хора са живи. Умирайте. Брат, групата ме настигна! Добре, аз съм почти последен, готово. Не съм. Ей, сега вече съм последен. Малко предсаках Рио Монстъра, колегата ми, ама... Малко или много? Кой е този? Абе, баш ще го завъртях на Го Монстър. Айде. Кой е този зад мен? Разкарай се. Гледай ги как се набиха зад мен, на картата ги гледам, бе. Лошо ми е. Така, минавайте, всички минавайте. Ууу, брат, какво е станало тук, бе? Той е гръмна... Мали! Лети монстре! Няма да лети монстра! Аз съм човек в рампата обратно и си... Айде! Турбо! Турбо! Къш! Въй! Изкарах си акъла! Трябва да ускоря! Ускорих! 9 човека! Така, вече аз карам бързичко. Оле-ле, толкова е напечено... Оу, той си замина.
Човек, завива ми се свят! Брат, 7 човека! Няма да повярваш какво стана. 6! С Себаста лагнахме, аз лагнах пред него, той лагна зад мен. Обясняхме. Всички ли са на топ спид? Всички... Еми не, един е тук малко пред тебе завъртян. Но успя да ускори. Имам идея, взимай му от слипстрима и го блъскай отзад. Да, аз това съм. Ако намали, просто го изпревари. Така, 4 сме вече. Дай му. Още не ми трябва толкова скорост. Препоръчвам да забързаш. Тези отзад ще ви не стигнат, те карат на пълна скорост. Той да се обърнал, споко. А лад, той се телепортна. А, той катастрофира сам. Айде. А, Севаста, карма. 3 човека сме! Мръсна газ. Мале, човек е така, като останеме толкова малко хора и много се притеснявам. Има един зелен, който взима слипстрима, ще взима скоро за слипстрима на Real Monster. Това е много лошо. С слипстрим ще ме бием. Добре, бите, настъпвам настига. Педала. Настига те, брат. По-бързо, по-бързо трябва да ускориш ултра бързо, защото точно за теб. Не, ми опитвам се. И темата са точно еднакво разстояние. Почти и не. Те са малко по-близо един до друг. Ох, притеснено ми е, човек, сърцето ще ми се кръмне! Да, бъде лешката, аз ще те повозя. Не, ти няма да ме возиш. Ти само си се возиш. Как се справят останалите? Абсолютно по един и се... А, не, те сближиха се и зеления го настига. Лошо. Следващия рунд някой от нас ще умре. Следващия рунд ти ще умреш, защото... Майко... взеха се слипстрима и настигат те, Васе. Майка го уби и настигате с слипстрима от предишната кола. Хващате, на дупето ти е. Ах, той умря! Yes! Yes! Спечелих! Мачкай! Умря, нека дървостта си стане да пита да се... Мисля, той си помисли, че ти умря. Олеле, купче! Айде! Започна въртележката, един замина вече. Айде още един замина. Айде още един. И още един. Но то скоро ще трябва аз да се прехвърлям натам. Така, айде даваме. Лекичко. Добре. Дарил монстър, едвам се обърна Дарил монстъра. Ууу. Мале, човек! Тук в началото е толкова болезнено. Не. Васе, обърнахме те. И те от обърнахме. Така, да, мерси. Иначе бях загинал, човек, ако бях по таван. Какво правите, бе? Защо сте такива... Животни, бе, човек! Мърдайте, бе! Мале, аз съм риб. Ако някой не ме обърне, аз съм риб. Човек, какво стана? What? What? Гравитацията на куба те изправи, ама ти... Той ще те блъсне. Жив ли си, Васе? Човек! Това беше най-нереалното възкръсване ever, което съм правил. Да, бител комета всеки път опитва да влезе под мен. Чакай, че сега започна по-бързо да се върти. Трябва да се... Монстре, давай! Брат. Оцеля ли? Васе, уби ме, бе, човек! Защо? Нямаш откъде да мина! На тебе разчитах, че няма бърсиш и затова ти позволям да стижат мен. Какво от мен трябваше да тръгваш още? Нямаше смисъл. Боже, човек. Знаеш, че не беше нарочно и не исках да стане така. Той е бъднал във въздуха. Човек, той е като тебе. Виж го. На летящо килимче. Човек, лад. Той няма да можем да го убием. По никакъв начин. Трябва умря. Айде. Турбо замина. Няма. Задържа аз. Битъл обаче го бута, май. Така. Не, кой го избута сега? Битъл. Четирима паднаха, като се опитаха да избият турбо. Еми, хубаво. Това е добре за мен. 9 човека сме. Така. Опа, айде от тук. Нутри падна. Надясно ли трябва да скачам? Не!
Гад! Опа, айде насам. 5 човека, добре! Справям се чудесно! Ох, ама купчето се върти много, много лошо вече. Това изобщо не ми харесва. Така, надясно или на ляво трябва да скачам, защото не мога да преценя. Той е по таван край, този умря. Айде! Оставете го. Да, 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 много ясно. Те му помогнаха. Спад помогна на Едис. Ох! Твърде рано. Не, не, не е рано. Чудесно ми е. Брат, те седят назад. Горни. Чакай, споко, споко. Тяхната цел е да кацнат и после да те блъснат. Еми, много искат, съжалявам. Ама те ли човек, виж го този какво прави, бе! Как можем да го убием такъв? Той е... Васе, отиди малко по-в дясно, в ляво де. В ляво. И по вляво, в ляво. Бягай в ляво, бягай в ляво, още. Той, така ти е добре, така ти е добре. Брат, какво става, още вляво, още вляво сега. Давай вляво, давай вляво, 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 вляво. Вляво, вляво, вляво. Не мога да завия, не мога да завия! Просто карай сега, директно към ляво, наляво. А така, стой сега, спри. Пусти колата, пусти колата. Това ме измахи... Ще оцелееш. Добре, нямаш спирачки. Трети, брат, трети! Ама, виж го, бе! Човек! Той е дето! Човек, виж го, той минава през купчето, той е като тебе, монстъре! Как да го блъсна, ми кажи! Виж го сега! Гледай! Его! Боже господи! Как да биеш такъв човек, бе! Виж! Айде! Три, две, едно! Опа! И виж там! О, айде оттам! Как да го биеш? Изрод! Добре, в някои от игрите изкарах късмет, в други не чак толкова. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!